Майнкрафт лесна ферма. За света са ви нужни тия неща, които виждате на екрана. И търсите място къде, както аз тук намерих. Копайте 6 по 7 блока, както виждате на екрана. После 3 блока така. И още оформяте. И още 3 блока надолу. Тук сега гледам работите. Добре. Още 3 блока надолу. После няколко така блока на страни. Отивате, слагате какъвто и да е цвят, както вие искате. Слагате трапдори, ето така. Слагате торчове. Навсякъде, за да може да защитите да не се спава от мобове. Слагате така трапдоровете. Отивате на night time, отивате на daytime. И после ви се прецаква фермата, затова ще трябва да направите наново. Ако го направите малко по-така. Тук има един Iron Golem, който ще трябва да го убия. Убит. Купавате, ето така слагате, това е по-лесно. Слагате хопър, ето така. Купаете малко надолу. Слагате честове и чест е там. 4 блока така. Слагате сайдани. Ето така също отгоре им. Слагате water bucket. Ама обаче не се получава добре фермата, затова ще трябва. И сега всичко, което трябва е да спалните зомби. И ще трябва да сложите малко от това, което виждате. И слагате pathway-ове навсякъде. Както виждате така на екраните си. Започнете от начало, първо с едно, с 4 блока и после така както виждате на екраните си, за да не се спалват на другите страни. Отивате на, може би, на спектейдър и наблюдавате. Не става за това. Се чудите какво да правите и това е спалнете едно зомби, друго зомби. Също така ще трябва да изчакате малко. И още, ама не става, защото това е сега ще. И както виждате има Iron Golem, който умира. И затова това е от нас, хора. Rate 1 of 10 and subscribe and smash the like button. Абонирайте се, моля ви. Това се изисква от вас. Довиждане. Малко ще гледаме зомбитата.